Пламен Стайков и Давид Кварацхелия с Mitsubishi Lancer Evo 9 спечелиха Рали Сливен. След 13-те специални етапа те финишираха с минута и 48 секунди пред арабина Рашид Алкетби и неговата германска навигаторка Карина Хеперле с безспорно най-добрия автомобил в колоната – Ford Fiesta R5. Пилотът от Кърджали беше най-бърз в 9 от отсечките. Давай напреми душата, понети, бе! Давай ръчна, брат, браво! Третият екипажът от Шумен, Мартин Сурилов и Здравко Здравков, Mitsubishi Lancer Evo 9. Дни преди старта автомобилът на шуменците загуби тяга. Мартин пътува спешно до София за бутала, механиците работиха денонощно, успяха до някъде, но колата не беше равностойна на другите в клас RC2. След съботните 8 етапа пилотът каза за телевизия Шумен, че Mitsubishi-то никак не е добре, че те се напъват и правят всичко максимално, но добрите времена ги няма. На бързите отсечки било по-добре, но губили на насечените, където трябва да се спира и бързо да се ускорява. Въпреки това, Мартин и Здравко завършиха втори за българския шампионат, като имат в актива си 4 втори и 5 трети времена в отделните етапи. Христо Атанасов и Марин Иванов от Bull Trans Rally Team Велики Преслав направиха дебют в Сливен с новия Citroen C2. Не им тръгна. Още на качулка се появи проблем с датчик на коляновия вал и колата угасна, не можеше и да запали. Все пак стигнаха до финала, но не можаха да продължат. В неделя тръгнаха по системата Super Rally и спряха малко след старта. Този път заради двигателя. В следващите ни емисии Мартин Сурилов и Христо Атанасов ще разкажат как мина Рали Сливен за тях. По време на това състезание имаше много драматични моменти, които се случваха извън трасето. Алкетби се канеше да отваря всички български Mitsubishi-та, упрекна Пламен Стайков, че е ползвал чужда помощ, напусна и съботната пресконференция. Пилотът с финансови възможности, който тази година спечели Рали България, явно не можеше да преглътне загубата. А тя сигурно щеше да бъде и по-тежка, ако колата на Сурилов беше наред. Шуменецът и така губи няколко пъти в етапите. Пламен Стайков пък трябваше да чака часове след финала, за да бъде сигурен, че наистина е победил. Това стана след като екипът на Йордан Атанасов от Art Racing Team подаде протест срещу него. Затова, както разясни колегата от сайта за новините в българския автомобилен спорт Страшимир Димов, бяха платени 1000 евро и 4000 лева. След доклада на техническите комисари, отговорът беше, че автомобилът на Пламен Стайков отговаря по хомологация на всички изисквания на ФИА. Преди това, още в зоната за дозареждане край котел, беше установено, че и бензинът на Стайков е редовен. Иначе ще се запомни представянето на Даниел Попов, син на Ясен Попов, чийто навигатор беше неговият Чичо Дилян. Тяхното Peugeot 208 R2 се оказа изключително подготвено и те завършиха четвърти в генералното класиране и първи в RC4. Много добре караха Станислав Владимиров и Чевдар Събев с Opel Astra, които са шести в генералното и първи в RC3.